Тият сняг предизвика и обичайните за зимата затруднения по пътищата. Тежкотоварни автомобили, които поднесли на непочистен участък, блокираха напълно движението на излизане от София в посока Владая. След обедните часове се образуваха дълги колони от коли и автобуси по пътя за Перник. Повечето пътници, видимо изнервени, недоумяваха каква е причината за огромното задръстване и колко време ще прекарат в него. Репортаж на Росен Цветков. Часове наред в тази тежка снежна обстановка коли, автобуси и тирове стояха залостени на пътя за Владая. 2 часа и 15 минути, 2 часа и 10 минути. Никаква информация от никъде. Полицаят ти казва спирай и това е, спираш. Какво да правиш? То долу е за какво стои полицай? То стои, да каже, задръстване, пълно е нагоре. Така преди 3 седмици, като беше пак снега, нивата долу, тук патрулката, никой не ти дава информация. Просто седиш, смятайте какви разходи се, чакаме човек да го взема от клиника. Ето, даже сега ми звъни по телефона. Какво да ви кажа, такова нещо няма. Препълнени маршрутки също се оказаха в капана. Пътищата бяха неопесъчени, а докато екипът ни снимаше по улиците на столицата, не видяхме нито една снегопочистваща машина. Гигантски задръствания имаше из цяла София, а градският транспорт се движеше с огромни закъснения. Така, изненади и през март. За 8 март.